Так му се прибрахме от плажа Симпатяги. Сега ще ви покажа в този епизод, така да го кажа като сериал стана ми, какво най-много мрази в тая страна, в Англия, т.е. където живея, какво най-много мразя. Ще го направим заедно. Между другото, как се личи, как се постригах сам с машинката, преди да тръгнем на плажа, викам малко да съм фреш, станах като Константин. Тук ми остава Джоана, ми вика, защо не ме изчака? Викам, топло ми е различи, днеска жега направо, сега ще ви покажа. Ще запаля мотора Симпатяги, т.е. мотора, като казва, не е мотор за каране, а мотор за косене на трева. Ще ви покажа нещо, което най-много мразя в тая държава и тази къща, която сме наели естествено в Англия, където живеем вече доста години стана. Как я поддържаме? Това е стаята на малката, на бързо да ви покажа. Ако искате, ще ви направя тур на къщата друг път. Не изглежда много добре в момента, като я направим, мога да ви направя. Но ето е градинката. Тази лесно се коси, защото е малка градинка. Мога да вижда и комшиката пие кафе, там мога остана. Сега ще ме забележи, че е таком, ще вика, ела да ме плющиш леко, долу слизай веднага. Ау, Джоана, да ме чуй. И... да, само исках да покажа. Сега ще им отпреди Симпатяги. Отпреди имам едно дърво, където не е много удобно да се коси. Заради това ще ви кажа какво най-много мразя в тази страна. Тревата много бързо порасва. Давай, Евърли иска да ви покаже нещо. Да, тя е акробатка. Така, тук сме отзади, където ритъм някой път мога да ви направя дуспи чалендж с моята Джоанита, да си бием по 5-6 дуспи. Сега ще изкарам машинката Симпатяги и почваме заедно. Ще ви покажа какво ма дрази най-много в тая шибана страна. Тази тук градинка, между другото, много бързо се прави, много лесно се коси. Махаме само това и е лесно. Но сега ще видите защо, какво мразя най-много в тази къща специално и в Англия, защото просто ми е много трудно и много се изморявам. Физически. Искам да ви покажа всички бокуци, които имам тук в шеда. Сега ще извадим това. Машинката, малко е мръсничка. То всичко е мръсно тук между другото. Такъв шит, като имате в градината, по принцип то няма чисти такива. Ще си вкарваш само бокуци вътре, враче. Неща, които ти трябват един път на месеца. Но всичко отнема време. Когато имаш такава каштурка с градина и просто работата навънка никога не свършва. И като ви казвам никога, наистина никога. Тук имаме боксове, там ще ви покажа, направо леща. Така, сега вече ще почваме да режем. Да косим, т.е. нещо, което най-мразя. По средата на градинката, където е отпреде, има едно дърво, но не знам дали на видеото ще се вижда Симпатяги. Това е толкова дразнещо, защото когато трябва да влизам под това дърво да коса тревата и постоянно или ми се удра, или ми се закача нещо и ми дърпа косата, толкова е неприятно, че предполагам предните наематели само заради този чутук, тук по средата. Вижте, даже има мартинчики, къде сме закачали. 100% заради това са такова, защото е просто прекалено трудно. Трябва да влизам с мачетето отдолу и е неприятно. Да го правиш всяка седмица, предполагам, знаете, че не е много удобно, нали така? Да, вие си знаете. Така че нека се захващаме на работа, дано жената да се сети да ни донесе една студена биричка отвънка, защото виждате как се постригах сам днеска, бе. Като Константин съм. Константин на концерт. Малката и тя гледа, така че захващаме се за работа Симпатяги. По някой път късам, т.е. кося тревата с гащи. Обаче някой път комшиката отгоре ма гледа по гащи и си вика, този младежец сяда долу да му опани. Ще се наблюдаваме като снайперистка в Fortnite отгоре как се качват това и гледа, вика, комшиките, ела да ти отворя, вика, биричка леко, ела да ме разцепиш. Ама аз сега жена си имам деца, ще се разправя с някакви това. Така както и да е. Почваме. Чино се приказах. Явно никой няма ми донесе биричка. И така си пътях. Почваме. Ще дам малко камерата на Джоана, само да я държи така. Естествено няма как да снимам през цялото време Симпатяги, защото знаете, не е удобна работа, просто да ви покажа. Това е...
така ще ми отнеме около, не знам, виждате го колко е. 20 минутки с тук-таме да проверя къде нещо съм оставил. 2 пъти да го мина, да го направя като тревата на Олд Трафорд. И ще се видим. Ще ме зарадвате, ако пишете в коментарите какво искате да виждате. Като поправим малко стаичката, ще ви направя тури на моя гейминг рум. И така, благодаря ви много, че сте част от нас. Симпатия, дайте палец нагоре, ако е възможно. И бъдете сейф.